Добри Желев отглежда 10 декара череши и 1 декар ягоди. Градините на мъжа са в землището на село Крепост. От няколко дни вече предлага продукция на пазара край населеното място. Казва, че реколтата от череши тази година е по-слаба. Тази от ягоди обаче е добра. Миналия месец имаше сняг малко и слъничка и така не е много силна реколтата, но пак е добре. С ягодите съм по-доволен. Добре е реколтата. Доволен съм с ягодките. Това са първите ранни череши. Ето защо и цената им за момента е по-висока. По-дребните плодове се търгуват за 8 лева килограма. Цената на едрата хрущялка стига до 10 лева. Ягодите са между 5 и 6 лева. Горе-долу всяка година еднакво почват и после почват да падат. Кога очаквате да паднат? Еми другата седмица, като вземем да варим повече, ще паднат сега. Еми почват на 8, на 7, на 6, на 5, различно вече. Въпреки високите цени, клиенти не липсват. Добри казва, че повечето купуват по килограм или два от плодовете. Има и хора, които пазаруват с цели касетки. Има ли клиенти? Да, има. Аз съм доволен. Всеки ден си имам постоянно клиенти. За момента на пазара край село Крепост може да се закупя череша или ягоди от десетина производители. Повечето маси все още са свободни.